Здравейте, пичове, и добре дошли. Днес сме на новия терен на Бойно поле. 35-40 човека, разделени на две фракции, и ще играем King of the Hills с две точки на интерес. Тъй като почти никой не познава терена, очаквам в началото всички да се лутаме като пилци. В разрез с всеки друг клип, където си чупа краката да тичам като шматка, пускам младите бойци да ходят да воюват, аз ще дойде сега, пичове. Сега, сипи си кафенци или биричка, отпусни се и се наслади на видеото. И запомни, признавай си попаденията и подхожи с уважение към всички играчи на терена, без значение от кой отбор са. Няма тичаме, добре. Това никога... Нека трябва тича. Чай са. Направяме път на моите. След като гризнах няколко пъти топчето, осъзнавам, че старта ми е доста безотговорен и е време да се стегна. Пред мен. Можем да го дропнем. Отляво има един, да. Пред мен. Минус. Ударен! Браво! Това беше горе-долу централната част на терена. Сега е време да погледна какво става в ляво. Някой ми каза, че там би трябвало да е едната точка на интерес. Видях, че пича в супер неудобна поза за тялото. Логично е или да се нагласи удобно, или да пробва да смени изцяло позицията. Решавам просто да го изчакам да спре да стреля. Успявам да прогресирам още малко и гората свършва.
Вие го виждате, обаче аз не. Ударен съм. Малко след това рунд 1 приключи. Ударен! Преди да скочим към рунд 2, искам да изкажа благодарности към мембарите. Благодаря ви, че сте част от моя YouTube канал. Вашата подкрепа значи много и зверски много ме мотивира. Не е въпросът в 3 лева, а в това, че някой ми оценява безбройните часове да се опитам да предоставя нещо качествено. Топ сте, печаци! Ако не си мембър и би искал да разбереш повече, можеш да цъкнеш на Join бутончето. Мембършипа също така предлага отстъпка към магазина на Airsoft Sofia Field. 4, 3, 2, 1! Сега да скачаме към втори рунд. Главната ми цел е да ида до едното флагче и просто да изчезна в храста. Нямам представа къде съм, не знам къде отивам, но знам, че ще ги убивам. За още качествена литература, последвайте ме. А, нямаш топче таков. Еба ти вързията, копале, не вервам. Ако е зелена, братле, моля те, изтърколи ми я насам. Има една зелена, да. Много ти благодаря, брато. Моля, ево. Дали... Братленце, играеш ли? Не, не. Добре. Една граната. Не ме оцери, брата, ама ще се маркирам, защото много ме стресна. Ударен. Ей, надигра си ме. Ударен. Кроме!
Чакай! Тук само наши пърноци. Много фъни бизнес. Даре! Добре, нашия ме спаси с тяло, да. Пред мен. Тихо, тихо, тихо. Малко след това играта приключи. Беше доста забавно, обаче силното слънце ми даде остри болки. Благодаря, че гледахте. Стеф, over and out.